Здравейте и добре дошли. Казвам се Иван Цветанов и много бих искал да поговорим за някои неща в финансово положение. Да уточним първо, пасив е нещо, което ти изкарва пари от джоба. Актив е нещо, което ти внася пари в джоба, печелиш. Защо 99% от хората си мислят, че колата е актив? Или, например, къщата. Къщата или колата не ти носи пари, просто неща, които си ги купил и си ги използвал. Зависи какво. Например, този телефон, който имаш, той не ти носи пари, ако не знаеш как да го направиш. Аз съм млад тинейджър и в момента се опитвам да създам моя собствена идентичност, в която да се различава към пазара. Така. Винаги съм се чудил как така всеки, който има мечти, например да стане финансово положителен, и винаги хората се спират на най-лесното. Да, има много голяма публика, има и голяма конкуренция, но не означава, че и с това няма да успееш. Просто ти трябва време, за да свикнеш с това. Рано или късно ще се получи. Трябва ти време, за да можеш да свикнеш. Ако нямаш време, това няма да ти помогне с най-бърза метод. Някой ще иска да му купиш курса, който в момента го гледаш и си мислиш, че много знае, нали? Кой биш ти, бе? Майната му. Виж, когато си човек му е трудно и иска да научи някои неща от другите грешки, на чуждите грешки, най-добрият метод е да седиш и да слушаш. Ако имаш планове, добре, това е доста голям напредък. Тези слушалки, които виждате в момента, ми струваха около 60-70 лева. Продавам ги за 140. И са оригинални и работят супер добре. Използвам ги вече близо от 2 седмици и няма да е този чифт, който ще продавам. Пак същата марка и със същите методи, но няма да са тези. Ще бъдат съвсем други. Гадно е, че повечето от 90% от хората си мислят, че е така за 30-40 минути работа, така ще се получат. Така ще се получи работата. Но не, някои неща отнемат повече време, отколкото си мислим. Много повече. На мен ми трябваха близо около 2-3 месеца да си стартирам идеите. В момента имам повече идеи, отколкото мисля да ги направя. И мога да стартирам бизнес поне най-много с 600 лева, който ще го направя доста добре. Предполагам, нали, все още нямам годините, което е супер яко, но мислех да ставам инвеститор като цяло.
инвеститор, трейдър. Защото при тези условия не винаги ти трябва да знаеш много. Напротив, трябва да знаеш много повече, защото някои методи не че ще съжаляваш, просто губиш пари, губиш и време, но не губиш и фокус, което е много добре. Много ви благодаря и очаквам след месец-два да успея поне да си направя мярката. В момента ги имам дизайните, но просто няма кой да ги купи, нямам клиенти. А щом ти трябва клиенти, знаеш коя ниша можеш да избереш, която ще ти носи много, много повече хора, много, много повече потребители и купувачи. Защото хората, като видят твоето съдържание, то се отличава от